Здравейте, намираме се къде? В Германия на изложението на ИА. Ама знаеш ли къде сме? В предкъщата на прогреса. В Мюнхен, само че не за BMW, штанда на Audi. Добре, почваме да гледаме и сме тук благодарение на кой? На Ford Moto Foy, Hyundai, Auto Garage, Goodyear и разбира се Most Auto. Влизаме, почваме да зяпаме какво са направили, какво са произвели толкова тия от Audi. Тук гледай, става народ на валица веднага. Какво е това, деца го извадили? Не знам, всички искат да снимат, да видят. А, те му се отварят вратите. Добре, че имаш дълги ръце. Grand Sphere Concept се казва това. Как? Grand Sphere Concept. Огромен телевизор, всичко е завъртяно, две седалки, но всъщност това е най-модерната кола, която съм виждал до сега. И идеята е да се представи фикус в средата, както виждаш. Фикус. Има фикус, да. А само да те питам, това нещо движи ли се всъщност в момента или? Това нещо, доколкото успявам да видя с тези гуми, най-вероятно е движеща се концепция, но с много малко двигателче. Самата визия е за електрическо задвижване. Много интересно наистина. Вече всички гледам, че следват вратите да се отварят така. Шпионирали са от друго устройство. Всяка една концепция. Да, и девойки. Така. Решетката вече се имитира, вече нямаме решетки. Това, което трябва да видиш е новия single frame, новата визия, новата дизайнерска идентичност на Audi, която ще бъде в следващите им модели с такива тънки фарове. Реално това, което виждаш е новият e-tron GT, следващото поколение. E-tron GT. Ама виж, много интересни дръжки има вътре на вратите. Това микрофон ли е, ще пеем ли, дистанционно ли е, дръжка ли е, не знам. Интересното е, хареса, че едно време искаха да имат сериозни седалки, а всъщност тук в момента това, което имаме, са легени. Виж, забележи, няма волан, има фикус. Но има педали. Защо? Да, защото воланът излиза. Когато имаш нужда от него. Задницата прилича жестоко на Астен Мартин, ако не забелязваш. И на Туринг диско воланта също. Да, и ми харесва свлечения джам и отсечен навътре. И само въздухозаборници в задната част. Е, красива е колата, много. Две мнения няма. Най-красивото нещо, дето съм виждал. Много е яко. Изглежда извънземно и вътре работи. Grand Sapphire Concept. Демек ще ти е голем камина, така ли? Точно така. И виж, цялото арматурно табло вече е дисплей. Добре, обаче без волана малко ще ми е странно. Не участваме няма в карането. Ами има фикус, какво се оплакваш? Има фикус, верно е. Фикуса ще оправи работа. Майка ти, баба ти и всичките роднини ще бъдат доволни. Тук какво имаме? E-tron 55 Quattro. Нямаме огледала. Имаме камера за задно виждане. Първият SUV е изцяло електрически, ето е Q4. Нещо мери човека. Лилавичка. Всъщност става е малко по-малка, така ли? Доста по-малка от e-tron-а. SUV. Багажниче, сакче. И добре, има ток, работи. Но отново над 400 км в реалния свят може да мине с тази кола. 400 км. Карах по дефилето, много добре се държи. Какво има там? Нещо там, някакви гори режат. Това всъщност какво е? Някакъв град ли? Какво ще е? Ми я да видим какво е. Как да използваш водата, как да използваш ресурсите ефективно, как да декарбонизираш света. Завод. И да има биоразнообразие. Ние искаме V10-ки. Хората искат да бестат. Тука, RS. Има го отново в България. Карахме го. Брата на Тайкан. Изцяло електрически. Брата на Тайкан, ама близнаци ли са? Или просто само... Даже едноячни. Не то само близнаци. Това си е Тайкан, така ли? Разликата е в спирачната система, в системата за зареждане. Иначе отдолу платформата и задвижващата система е най-същата. И смея да твърда, че това е Audi-то, което се кара най-добре и най-директно. Нямаш типичното недозавиване. Най-вероятно, защото няма двигател и дебута предния нос. Да, именно. И заради това усещаш накъде тръгва, чукаш го леко, прави това, което искаш. Стоп на Porsche или както по-рано говорихме за Hyundai Grandeur. Отваря се без стъклото, две възглавници. Аз съм те виждал ти да влияш в колите, това е като нали, да си легнеш. Сега не, малко ще ми е малко. Дай да затвориме. Оп.
яки стопове. Много хубав кола. Всъщност една и съща мощност ли са с Porsche-то? Ами... Не, и когато говорим за Taycan S, Taycan S е най-мощен. Тоест най-мощната версия на тази кола е колкото турбо-версията на Taycan, но имаме и Turbo S. Винаги са оставили Porsche-то да има малко отгоре. Но ето това е интересно, също и си струва да го снимаш. Рали Дакар. Рали Дакар, Ауди влиза в Рали Дакар и ще се опита да го спечели с изцяло електрическа кола. Тя ли ще е първи опит? Това ще е първи опит. Чакаме, ето това е концепцията, вече е движеща се, може да я видиш. Използва двигател с вътрешно горене, но той е само като генератор, не задвижва гумите. Но както установихме, всъщност големия проблем при батериите идват от греенето, а не от охлаждането. Защото си мислихме, че им пада тока от студа, но се оказа всъщност, че когато прегреят им е по-лошо. Така че тук ще видим какво ще охладат. Така е огромно предизвикателство в Дакар да охлаждаш батериите. Пилоти са звезди, като Стефан Петър Хензел, всичките победители от Дакар, които могат да нямат от Ауди са ги наели. Категорично минаваме начин на ток. Извънземно е. Да, така е. Муцуната ѝ е различна. Но има огледала. Да, тази има огледала за разлика от e-tron SUV. Изключително съм впечатлен от Audi, защото не очаквах, че наистина ще поставят нови рамки на прототип автомобилите. Изключително съм впечатлен от този камък, дето беше специален сафир. Много съм учуден това табло вътре какво прави. Но ако му беха сложили един волан, все пак щеше още повече да ми харесва, защото когато няма волан, това ме прави динозавър и знам, че аз не съм от тая ера. Признай си, че ти хареса фикус. Филип, фикус и така. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Изключително благодарим на Ford Moto Fuel, на Hyundai, на autogarage.bg, на Goodyear и разбира се на Moss Auto, защото гледате това епизод, че благодарение на тях. Гледайте всеки следващ епизод, защото тук има адски много неща да се видят. Новите неща. Просто е така, бе. Не сте били, гледайте. И да сте били, пак ги вижте.